Брати и сестри, това видео се излъчва със съдействието на моите партньори, българският протеин Single Celt. Даже съм с 5 кг в момента. 1, 2, 3, 4. Има нещо странно и съмнително още да не си опитал някой от 7-те му вкуса. Какао, ягода, малина, банан, ябълка и канела, кокос и вишна. Всички тези вкусове са абсолютно натурални, без есенции и без никакви добавени захари, съдържат единствено стевия. Ако има продукт, с който наистина съм спокоен какво пия, то това е този. Пред вас в момента отварям новия вегански продукт, специално за хора, които не приемат животински и млечни продукти, каквито и да е. Ей, така клипа да ми тръгне ползотворно. Между другото, всяка доза съдържа около 27 грама протеин и едва около 135 калории. Излишно е да ви казвам обаче, че това не е заместител на сериозното хранене, така че ако искате резултати, протеинът няма да ви стигне, ще ви трябва и зоб. Това е Лешников шоколад с капучино протеин, по нищо не отстъпващ от традиционните протеини на марката, но специално предназначен за хора, не приемащи месни и млечни продукти. Повече инфо за продукта на сайта singleselt.com. А с промокодът ми чефо имате 10% отстъпка плюс безплатна доставка даже. И тъй като днес ще си говорим за странностите, когато пиете Single Celt, няма да има значение дали сте странен или не. Просто ще сте гръцки бог. Здрасти, брат! Пичове, ние живеем в свят на странностите. Толкова много хора около нас са странни. По всякакви категории. Някои хора се получава да са странни без да искат. Други хора пък са странни абсолютно целенасочено, за да си вадят хляба. В днешния клип ще ви събера 10-те неща, които ви правят необичайни, но далеч не в добрия смисъл. Не мисля, че трябва да се стремим към тях, защото да си странен буквално значи да нямаш същите възможности наравно с другите. Супер е да си различен, но ако си прекалено различен, ето това вече е града. Това не би ти донесло нищо, освен гледания в TikTok, ако се качваш, което на практика не ти носи нищо, освен още странност. Преди да съм продължил, ударете един палец нагоре за клипа и се абонирайте за канала ми, за да може да продължа да се изхранвам с ръсене на мозъци в интернет. Мерси. На 10-то място, едно от най-странните неща ever е да си диктатор, брато. Наскоро севернокорейския убеден демократ Ким Чен Ун се похвали с нови ракети. В свят на пандемии, войни и хуманитарни кризи да стреляш ракети е малко, как да кажа, нали? Странно. Диктаторите нямат приятели, именно защото са странни. Нямат и роднини, защото най-често ги избиват. Което също е малко странно. А според мен да се занимават с такива простотии, нямат и топки. Само канала Чефо обаче разполага с видео от моменти преди изстрелването на новите ракети. Здравейте, скъпи севернокорейски промити бозайници! Днес нашият велик лидер Ким Чен Ун откри поредните нови ядрени ракети в Народната република. Те имат за цел да го направят още по... невменяем в очите на хората с повече от 3 IQ. Вижте сега едно драматично видео, което е мощен афродизиак за стари моми на държавна работа като мен. Господи, какъв сексапил! Мисля да си преориентирам сексуалността. Това ще е странно и за абсурдните филми на Боливуд. Ето ми и любимият кадър. This guy fucks. This guy fucks. Този човек се съвкуплява успешно. Колкото и да си странен, винаги има един Ким Чен Ун, който да те отстрани. Два дебила, два дебила! На 9-то място. Неуместния хумор. Под неуместен хумор визирам, например, смешки за умрели разложени бабички. Кой е тук странният? Аз съм странният. Аз обожавам черен хумор, но далеч не всички хора са така. Брати и сестри, има някои теми табу, с които не трябва да се шегуваме пред хора, които не познаваме добре. Смешки за евреи, болести, цигани, смърт. Черни. Знам и на мене са ми любими. Но е хубаво да си държим езика зад зъбите, ако не искаме да отблъснем слабо познати хора още в началото. Под странен хумор директно включвам и шерването на Facebook смешки и късметчета. Тип, вече не е модерно да й казваш скъпа. Вече е модерно да й казваш краставички.
Аз него не би го направил домоуправител на вход. Тук качваш ниво от странник към кринджар. На 8-мо място в класацията по странност, разбира се, че това е слабият и неуверен език на тялото. Хората могат да надушат от километри, когато се движиш като социално затруднен пингвин. Начинът, по който ръкостискаш, начинът, по който гледаш хората, всичко има значение. А и походката, брато. Даже аз самият понякога се чувствам странен и ми представлява трудност походката ми да е естествена. Тук работи златното правило fake it till you make it. Фалширай го, докато го направиш. 7-мо място оставям за начина, по който миришеш. Крайно подценявано поле. И тук не говоря за това дали се къпеш или не. Особено ние мъжете често пръскаме нещо там отгоре ни, да има да лъха вън. Какво е, нали, откъде е? Това са някакви формалности. Ние даже не правим разлика понякога между душ гел и обезмаслител. А и някои парфюми миришат мега странно. Пичове, според мен миризмата трябва да ти отговаря на цялостната визия. Да ти се връзва на енергията, облеклото, на характерността. Аз, например, имам един парфюм, който като си го сложа и се чувствам буквално като по-добра версия на себе. По-гадните парфюми пък са ми за фитнеса и да пръскам в тоалетната след ползване. Да. Тук светва много важна лампичка за дъха. Тук няма изключение, няма вкус, няма предпочитания или кой дъх ти стои най-добре на облеклото. Ако не си миеш устата, ще страдаш и ще си странен. На шеста позиция поставям сбърканата дистанция. Значи, хора, тук има някакви норми, нали, които не трябва да се прекрачват. Мисля, че на всеки човек не му е яко да му влезеш директно в лицето и да му говориш от 3 см. Ей така. Трябва да има поне една ръка разстояние от него. Има едно въображаемо балонче около мен, което просто не трябва да се прекрачва. Ако това стане обаче, това е меко казано странно. Ненужно. И със сигурност не ти носи точки. Пето място е, разбира се, за всички хора, които вярват в конспирация. Че американците не са стъпили на Луната, че самолетите разхвърлят химикали като минават, че Москва не спонсорира мега успешни родни влогъри. За доскорошната пандемия просто не ми се говори колко и какви теории имаше. Всяко твое прекалено занимаване с езотерични учения, окултика, религии, рептили, дефицити на туалетна хартия, дефицити на олио, световен заговор срещу хората, плоската земя и прочие, ще те накара да изглеждаш странен. Да не кажа тотално изплискал легена, нали? Човек е важно да се информира от достоверни източници и да не вярва на всички фалшиви новини, които ни заливат. Ако имаш намерение да гледаш конспиратори в нета, по-добре мини на бюти влогърки 24/7. С най-добри чувства. На четвърто място, гордо застава навикът на предимно незапознати с технологията люде да си слагат една профилна снимка по 6 пъти във Фейсбук. Отлично знаете какво визирам. Така през 2 седмици ти излиза еди кой си качи нова профилна. А тя същата като старата. Отлично знаете какво визирам. Имате поне една роднина с такъв профил. Първо нормалната снимка, после същата снимка, ама отрязана на половин глава. После половината глава с лого няма да се вакцинирам. После с лого може би ще се вакцинирам и после с лого вакцинирах се. Само Левски, аз съм с Бойко Борисов, знамена на Украина, Русия, България. Това е малко странно. Аз ако видя млад човек с подобен навик, как да кажа, ще бъда заинтересуван от здравния статус на психиката му. На трето място, нещото, което те кара да изглеждаш странен, е стилът. Или по-скоро липсата на стил. Ако не намериш собствения си стил, брато, ще бъде огромен автогол. Според мен всяко нещо трябва да се прави според чергата ти, според вътрешния ти свят и съответно външния ти вид. Тоест, ти трябва да си намериш своя си начин на нещата, а не непременно да подражаваш на хора, понеже те са се облекли по един какъв си начин. На второ място, нещото, което сигурно те прави странен, веган си. Ами малко е странно. Нямам нищо против тези господа и дами, даже абсолютно ги подкрепям. Даже протеинът Single Cell, както знаете, вече прави и специален продукт за вегани. Но нещо, което ние месоядците не знаем, е, че благодарение на саможертвата на веганите, парниковите газове и емисиите на въглероден диоксид на планетата се редуцират. Това е защото когато се консумира повече трева и по-малко месо, значи се развъждат по-малко животни, което прави по-малко дишащи бозайници. Ние мнозинството обаче намираме това за крайно странно. И на първо място, разбира се, няма как да пропусна нещото, което автоматично изключва всякаква последвала комуникация с теб, ако го направиш. Това за мен е споделянето на Facebook картички. Край. Това е краят на играта. Това за мен е падение. Никога не би го направил. Тъжното е, че и не малко млади хора се подвеждат в този нетрадиционен начин на комуникация. Картички от рода на щастлив ден, хубава седмица, приятели, много усмивки, незабравими емоции. Моята теория е, че
тези странници взаимно се намират и допълват и си правят даже Facebook групи да се заливат взаимно с кринч. Оставам абсолютно толерантен спрямо тази прослойка, но са ми малко странни. Братко, ти който гледаш, дори да си прекалено странен, харесвам те. Щом си си пуснал този клип, значи си имал съмнения дали си или не си странен и си искал да провериш. А именно интелигентният човек се съмнява. Ако това видео ти е харесало, можеш да ме последваш и в Instagram на stefan.popov.chefo, където можеш на воля да гледаш всички мои ежедневни странности. Благодаря и на всички, които ме подкрепят в Patreon, за да се подпомогне създаването на тези видеа. Там съдържание няма да бъде качвано, защото не гледам това като на търговия, а просто като на подадена шапчица на уличен музикант. Така че който иска да подпомогне делото, линк в описанието. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд, твоят кеф. Bye.